Здравейте, скъпи приятели! Слава да бъде на нашия Господ и Спасител! И ние продължаваме със своята работа на Божията нива, като мравчици, да бъдем постоянни. Едно от най-важните неща за нас като християни е не само как ще започнем, но и да бъдем постоянни. И не е толкова важно всичко да е като фойерверки, да бъде, нали, много така пишно, красиво, външно, а по-скоро да бъде постоянно. Да бдим и да се молим в неуморно постоянство, се казва. Защото ето, нека да наблюдаваме мравчиците. Те са малки същества, малки бръмбърчета такива, обаче не се спират. Колкото могат, толкова носят, даже по някой път и повече, отколкото им са те самите, но постоянно се трудят на Божията нива. И трябва да знаем, че нашия труд в Господа не е напразен. Нашите молитви не отиват на празно. Може да ни се струва понякога, че молитвата ни, ей така, молиме си, нищо не се случва. Не. Молитвите ни се събират горе при нашия Господ. И капчица по капчица, капчица по капчица, нещата се случват. Така че нека да уповаваме на нашия Спасител, нека да се надяваме на Него и нека да не губим надежда, да не се обезкуражаваме, но да, в постоянство да бдим и да се молим. Слава да бъде на Господа! И днес можем да отидем в първо летописи, нали? Първо летописи, четвърта глава, това е Стария завет, и ще вземем един пасаж от там. Който му е трудно да го открие, може да види в съдържанието. Това е един много прекрасен, кратък пасаж, но много силен. Става въпрос за Явис. Това е молитвата на Явис. И е много, много насърчителен пасаж. А Явис беше най-много почитан между братята си. И майка му го нарече Явис, като казваше, понеже го родих в скръб. И Явис призова Израилевия Бог, като каза, дано действително ме благословиш и дано разшириш пределите ми, и ръката ти да бъде с мен, и да ме пазиш от зло, за да нямам скръб. И Бог му даде това, което поиска. Слава да бъде на Бога! Много насърчително, само искам да поясна. Името Явис означава скърбен. Просто майка му го ражда в голяма скръб. Той получава това име и явно решава, че не може да живее с това име, не иска да живее с това име. И затова призовава, обръща се към Израилевия Бог. И молитвата му не е дълга, както виждаме, но едно от нещата, което има вътре в молитвата, той казва да нямам скръб. Тоест, той поисква от Господ да бъде сменено името му в духа. В духа. И се казва, че Бог му даде това, което поиска. Господ му даде ново име в духа. И той вече не е бил скърбен, но е бил радостен в Господа. И така, днешния ден, Господи, Татко Святи, ние заставаме пред Теб. Ние идваме пред Теб, Господи, в Твоето свято присъствие. Но идваме чрез нашия Господ Исус Христос, който направи възможен достъпа ни до Теб. Идваме със святата скъпоценна кръв на Божия Агнец. Идваме с Неговата правда. Защото Господ Исус е нашата правда.
и те молим да ни очистиш, да ни простиш всяко беззаконие, всеки грях, всичко, с което сме те наскърбили, Господи, по някакъв начин. И ти ни припомни, святи души, ти ни припомни, изваждай из дълбините на сърцето ни всяко нещо, което по някакъв начин ни е отдалечило от Тебе. Ние не искаме да бъдем далеч от Теб, но искаме да се приближаваме. Искаме да бъдем близо до нашия Създател, до нашия Спасител. Защото в Тебе е нашата радост, нашето щастие, в Тебе е нашето спасение, Господи Исусе Христе. Ти си единствения ходатай, единствения посредник между Бога и човека. Няма друг посредник. Няма друг посредник. Никой друг не може да застане и да направи това посредничество, освен Твоята велика жертва. И затова ние не идваме в молитва към светии или към някой друг, но ние идваме в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И се покланяме. Покланяме се пред Теб. Приемаме Твоята правда, не нашата правда, защото с нашата правда, колкото и добре да изглежда всичко, тя просто е една мръсна дрипа. Величаваме Те, Господи. Пристъпваме при Теб, както дойде и Явис. Призоваваме Те, Господи. Призоваваме Те. Дано действително да ни благословиш. Господи, от Тебе идва всяко благословение. И ето ние решаваме не да уповаваме на светска система, на държавна система. Ние решаваме не да уповаваме на човек, но да уповаваме на Теб. Ние искаме благословението, което идва от Теб, защото Ти наистина си извора на всяко благословение. Вътре в сърцето си решаваме да уповаваме и да разчитаме и да търсим Теб, защото Ти си ни казал: търсете и ще намерите. И всъщност това, което търсиме, обикновено каквото търси човек, това намира. А ние търсиме от Теб. Ние хлопаме на небесната врата. Ние искаме от Теб. Ние сме Твои създания, ние сме Твои деца. И искаме помощ от Теб. Търсиме помощ от Теб. Благословението идва от Теб. Всеки добър дар идва от Отца на светлините. И ето ние искаме Твоите дарове. Ние не искаме както дава света. Ние не искаме както дават хората. Но ние искаме от Теб. Твоя мир. Да се свети Твоето име, Татко наш небесен. Да се свети, ние Те величаем, ние Те хвалим. Ти си нашата надежда. Ти си достоен за хвала. Слава, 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 величаем святото Господно име. Слава. Да дойде Твоето царство, Господи. Не нашето царство, не царството на този свят. Ние не искаме, не търсиме тези царства. Не царството на дявола, но да дойде Твоето царство, Господи. Правда, мир и радост в Святия Дух.
да бъде Твоята воля, Господи, Твоята прекрасна воля, не нашата воля, не както ние си ги представяме нещата. А да бъде Твоята воля, Господи. Молиме Те за Твоята воля. Дай ни днес ежедневния хляб. Благословенията са от Теб. Ежедневния хляб, Господи, и всичките нужди, от които се нуждаем, Господи, Ти имаш разрешението. Отвори небесните врати и смили се за нас. Освободи ни от всяка болест, от всяка немощ. Нека сега всеки, който има болест, да сложи ръка на болното място. А ако болестта е в душата, сложи ръка на душата си. Господ е разрешението ни. В Него е нашия ежедневен хляб. Господи, освободи ни от всяка болест, от всяка немощ. Ето ние сега Ти предаваме болестите си, предаваме немощите си, предаваме проблемите си. Молиме Те, Господи, сила наша, крепост наша, благослови ни, смили се за нас. От Тебе идва всеки добър дар. Сега е момента да предаваш проблемите си, да предаваш болестите си, немощите си, безпокойствата си на Господ, на кръста. Той ги понесе, Той понесе всичко негативно на кръста. Защото за да може да дойдат благословенията, ние е необходимо да се освободим от всичките негативни неща вътре в себе си, да освободим душата си, за да можем да бъдем един мях, който да бъде свободен, за да приеме Божиите благословения. Ето ние сега се освобождаваме. Освобождаваме душата си от всяка нечиста личност. Черна, мрачна личност. Махни се от мен. В мощното име на Господ Исус Христос. Всяка една мрачна личност, всяка една мрачна мисъл, нека да се махне от мен, където и да се е загнездила в сърцето ми или в ума ми. Мрачни мисли, мрачна личност, вън от мен, вън от семейството ми, вън от мислите ми. Напусни ме. Аз не те искам. Напусни пределите ми. Аз искам да съм свободна, за да приема Божиите благословения, Божиите дарове. Моля Те, Господи, наистина, наистина да ме благословиш. Действително, в действителност. Благословението на Господа да дойде действително. Реално. Неговото действие сега, не някъде в бъдещето, но сега, ние приемаме сега Твоето действие. Да, Боже мой, ние приемаме сега Твоето благословение. И дано разшириш пределите ми. Да, Господи Боже мой, пределите, разшири пределите ни, разшири царството Ти. Вътре в мен, вътре в нас, вътре в семейството ни, вътре в работата ни, в заниманията ни, Твоето царство, Твоите предели, Господи. Разшири ги вътре в нас. Това тесногръдие, тая теснота да се махне от нас. Ние не искаме да ходим като ни тесногръди. Малки
свити същества. Но нека сме си малки в нашите очи, но да бъде широко вътре в нас за теб и за твоето действие, прекрасни святи души. Да бъде широко вътре в нас за теб. Да устроим едно наистина летище вътре в нас. За теб, прекрасни святи души, за твоето действие, за твоето царство, за твоята правда, за твоя мир и за твоята радост. Да можем наистина да се движим като ни усмихнати хора, не навели глави надолу, не забити в проблемите, в ежедневните грижи, не да допускаме плевелите да растат, а плевелите какво е? Това са грижи, безпокойства, удоволствие също така. Ние не ги искаме тези неща, Господи, но искаме разширение на Твоите предели вътре в нас. Молиме Те, Боже мой, молиме Те, Господи, помогни ни не да гледаме наляво или надясно, да гледаме към Теб, към прицелната точка, да растем във вяра, да уповаваме на Твоето Слово, да стоим. Ето сега ние сме взели сме от Твоето Слово, стъпили сме в момента, разсъждаваме и искаме да се основем на Твоето Слово. Молиме Те, Боже мой, за да може Твоите благословения, Твоите предели да преливат в нас. Всичките ни извори са в Теб, Господи. Всичките ни извори са в Теб. Разшири пределите ни. И ръката Ти да бъде с мен. Твоята ръка, Господи. Твоята ръка, Твоето водителство, Твоето управление да бъде с мен. Молиме Те, Господи, Ти да управляваш, Ти да царуваш в сърцата ни. Твоите дела, Твоите дела искаме да виждаме Твоето действие, защото реката е делата. Твоите дела, Господи. Не делата на този свят, но Твоята река да бъде с мен. Твоите начини, Твоята уредба, Твоята подредба, Господи. Твоето водителство. И да ме пазиш от зло. Да, Боже мой, дай ни днес ежедневния хляб и прости нам дълговете ни, както и ние простихме на нашите длъжници. Не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия и от всяко зло. Защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Избави ни от всяко зло. Избави ни от дявола. От неговите планове. От неговите хитрости. От неговите лъжи. От неговите кражби. От неговите разрушения и убийства. Исусе, Ти дойде да ни дадеш живот и да ни го дадеш изобилен. И ние приемаме живота, който идва от Теб, изобилието на живот. И отхвърляме делата на дявола. Ние не искаме тази скръб,
която ето майката на Явис го нарече скърбен. Ние не я искаме тази наследствена скръб. Ние не искаме така, както са ни нарекли нашите предшественици, с техните имена, с техните виждания, с техните възгледи. Но искаме име от теб. Ти си нашия баща, ти си нашия създател, родител. Ти имаш бъдеще и надежда за нас. Ние не искаме да бъдем наречени скръбни, защото този свят ни нарича така. Този свят иска да бъдем скръбни. Но ние не го искаме това име. Ти си ни нарекал по друг начин, ти ни наричаш твои деца. Твоите деца не могат да бъдат скръбни, но твоите деца са радостни. Побеждаващи, облягащи се на твоята правда. Ние не искаме, Господи, това, което са ни дали нашите предшественици и отхвърляме всяко наследствено проклятие по бащина, по майчина линия. Всичко, което по някакъв начин причинява скръб в живота ни, идващо от нашите предшественици. Но ние сме Исак, което означава смях, радост. Ние сме деца по обещание, защото сме деца, които живеят с вяра. Праведният чрез вяра ще живее. Това е един друг начин на мислене, друг менталитет. Ние сме от Твоето царство, Господи. Ти ни пресели от царството на тъмнината в царството на Твоя възлюбен син, на светлината, на Твоя възлюбен син Исус Христос. Да, Господи, ние сме преселени в това царство. Нашето име е Исак, ние сме благословени в Исак, ние сме по обещание. И искаме да живеем по образеца на новото създание, на новия човек, който е смях, който е радост. Радост в Господа. Неизказаната ти радост. Няма нищо общо с скръпта, защото ти обърсваш всяка сълза. В твоето царство е пълнота от радост. Отясно на теб е всякога веселие. И ние пеем, Господи, с ангелския хор. Ние се радваме, ние участваме в радостта, в небесната радост. Ние сме отясно на теб в Исуса Христа. Нашия живот е скрит в Господ Исус Христос. И ние не сме само победители заради това, ами сме повече от победители заради Господ Исус Христос. И ние приемаме това име. Името ни, което е в Исус Христос. Името, което е над всяко друго име. Това е новото ни име. Нова идентичност. Слава, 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 слава. Нова идентичност. Да, Господи, наистина и тази нова идентичност ни кара да се усмихваме, кара ни да се радваме, независимо в какви обстоятелства сме. Дай ни да изплуваме над тези обстоятелства, дай ни да изплуваме над тези обстоятелства, над тези проблеми. Било то в семейството, било то в служение, било то в със самите нас, да изплуваме. Независимо какво става в този свят, да можем да погледнем весело напред към бъдещето, Господи, към прицелната точка, която си Ти, да можем да воюваме, да доброто воинстване на вярата, защото наистина съживлението Ти е сега, Твоето царство е сега.
Победата ни над обстоятелствата е сега. Помогни ни, моля те. Помогни ни да живеем в тази нова идентичност, в това ново име, което ти ни даваш. Не в името скърбни, не в името скърбен. Не може да очакваме всичко да ни се подреди в живота и тогава да се зарадваме. Не. Твоята ръка подрежда всичко в живота ни, Господи. Твоята ръка. И ние решаваме, въпреки обстоятелства, ние решаваме да се зарадваме. Решаваме да отхвърлим скръпта. Решаваме да тръгнем в пътя на вярата. И да оставим всичко в Твоята ръка. Твоята ръка да бъде с нас. Да приемем Твоите благословения. Да приемем разширяването на пределите. Да приемем, че Ти си този, който ни опазваш от всяко зло сега, в момента. И Ти ни опазваш от скръб. В момента. Предаваме проблемите си сега. Предаваме. Сега е в момента. Сега е когато трябва да предаваме проблемите си. Нека предаваме на Господа. Той ни е казал да не се безпокоиме, но всичко с молба, прошения, молитви, да изказваме пред Него, да изказваме. Изказвайте сега проблемите си. Изказвайте нещата, които ви тежат, които ви карат да бъдете скръбни. Да ги предаваме на Него, да ги предадем сега. Той няма да ни отхвърли, Той ни обещал, че ни приема. И аз усещам още от сутринта, когато започнах да си се моля, нали, пред Бога, усещам, че има хора, които са охладнели. Грижите на този свят са ги позахлупили. Проблеми, грижи, огорчения. И то в църквата. Някой в църквата ви е огорчил, някой ви е казал зла дума, някой ви е погледнал не както трябва. Даже може да не е. Просто да си въобразявате. Просто сега е момента, в който ние трябва да се оттърсим от тези неща. Никакъв горчив корен да не допускаме да влиза в сърцата ни. Да се оттърсим. Сега е момента да го направим. И да погледнем като дечица напред към нашия Господ. И Словото казва, не дей да обръщаш внимание на всяка дума, защото най-вероятно и ти си го правил. В смисъл, на всяка дума, която те е наранила, огорчила, не дей да обръщаш внимание. Просто продължи напред. Най-вероятно и ние сме ги правили тези неща. Най-вероятно и ние сме наранявали. Така че няма нужда да се вторачваме, че някой ни е казал нещо и как ни го е казал и как ни е погледнал. Прощаваме и продължаваме напред с Господа. Слава да бъде на Тебе, Господи. Прощаваме сега, Господи. Загърбваме огорченията, нараненията и като дечица гледаме към нашия баща. Защото и ние, Господи, сме постъпвали често пъти неправилно. И ние сме наранявали, ние сме огорчавали. Прости ни. И всяко охладняване, ние се съпротивляваме сега на това охладняване, защото охладняването спрямо Господа, спрямо вярата, това са натрупани лъжи на дявола. Натрупани лъжи на дявола. И ние трябва да им се съпротивиме. Нека се възвърнаме, да се възвръщаме към първата си любов. Господи, помогни ни да се възвърнем към първата си любов. Спрямо Те, първата си любов, Господи.
да не се връщаме назад, да не допускаме праха от този свят, плътта, пушека в този свят, да замъглява духовните ни очи, да ни замъглява, да не можем да виждаме Твоята благодат, Твоята любов към нас. Но ние отхвърляме това охладняване. Не искаме да сме хладни. Не искаме да ставаме хладни. Искаме да сме горещи към Теб. Да бъдем огнени за Теб, Господи. Да виждаме прекрасни неща в Твоето Слово. И да продължаваме напред. И Ти благодариме, Господи. И ето продължаваме днес с тази нова, с това ново име, което Ти си ни дал. Името Исак, името в Исус Христос. Ние взимаме решение да не приемаме тази идентичност на скръпта, на този свят, защото скръпта към света води към гибел. Но скръпта по Бога ни води към радост. Скръп по Бога един вид. Аз просто копнея. Аз искам да имам взаимоотношения с Теб. И ми е мъчно, когато съм отделен от Теб. Такава скръп е добра, защото тя ни кара да се покайваме, кара ни да се очистваме и да търсиме Господ. Но скръп, която те тегли към света по някакъв начин, или скръп, която те кара да се чувстваш постоянно виновен, омърсен, постоянно виновен, постоянно мрачен, това не е добра скръп. Блатото на отчаянието не е добра скръп. Затова ние отхвърляме блатото на отчаянието, отхвърляме скръпта, която идва от този свят и от лъжите на дявола, но приемаме, Господи, Твоята радост. Купнем за взаимоотношения с Теб. Купнем за взаимоотношения с Теб. Помогни ни, Боже, помогни ни да влезем в тези взаимоотношения, да влезем в тази нова идентичност, на новото създание. Което ти роди в нас. Което е небесно създание. Което се наслаждава във взаимоотношенията с Теб. И то е щастливо създание. Новото създание е щастливо, защото то е в небето, където е вечна радост в Твоето присъствие. И Бог му даде това, което поиска. И Господи, когато ние искаме нещо, което е по Твоята воля, Ти ни го даваш. Ти ни го даваш. И ние Ти благодарим, защото ето ние стъпихме на Твоето Слово и искаме неща, които са по Твоята воля. Действително да ни благословиш, да разшириш пределите ни в Тебе, Господи, Твоята ръка да бъде с нас и да ни пазиш от зло, за да нямаме скръб. И вярваме, Господи, вярваме, че Ти ни даваш това, което сме поискали. В мощното име на Господ Исус Христос. Амин. До следващия път.